Аз съм Василена Хитова, работя в Playtech Managed Services като Customer Support агент. Моята работа е да говоря с клиентите по телефона и по имейла с холандски и английски език и помагаме на клиенти с всякакви въпроси относно техните акаунти. Вече съм 1 година и 7 месеца тук, един от най-добрите агенти, които имат. Playtech за мен е много разнообразна компания. Грижи се за служителите си на много високо ниво. Определено оценяват хората, които си правят работата както трябва и дават много от себе си и има много възможности да пораснеш в кариерата тук. Тук е една много мултикултурна среда с много различни хора, много различни езици и интереси. Аз съм живяла 10 години в Белгия. Отидох там, като бях на 13 годишна с нашите. Баща ми там почна да работи. Не бях много голям любител на Белгия и много ми липсваше като цяло природата. Аз съм голям любител на природата и беше много важно за мен да ида в природата, когато ми писне от градския живот. Затова реших, че трябва да се върна вкъщи. Там не се чувствах у дома си и тук е моя дом. Всичко ти е наблизко, работата ти е наблизко, планината ти е наблизко. Всяка възможност да отивам някъде в планината, да плуваме примерно в студени води. Като ice baths, нали, потапиш се за колкото можеш да издържиш и обожавам да го правя. Не съжалявам, че съм се върнала тук. Бъдещето определено си го виждам. Мисля, че България има нужда от хора, млади хора като нас.